Друго, което показва, че не си тук и сега. Ако пък те е страх от наближаващ изпит или предизвикателство и вътрешно си там, в бъдещето. С ръка на сърцето, ако си водех дневник на мислите, бързо щеше да ми се изясни колко далеч съм обикновено от мястото на събитията, а именно тук и сега. Колко жалко наистина, защото така не виждам розата край пътя. Не усещам слънцето върху кожата си и може би няма да забележа изпълнения с любов поглед, отправен в момента към мен. Прекалено съм потънал в мислите си, изцяло съм се концентрирал в мисловния процес и въобще не мога да усетя чувствата си. А за да стане това, трябва да напусна главата си и да се отправя към сърцето си. Ето защо да бъда тук и сега е основна предпоставка, за да осъзная вътрешното си състояние в момента. Ако не съм тук и сега, значи съм на автопилот. Действам и чувствам несъзнателно. Така просто реагирам, а не съм взел кормилото в ръцете си. Влияе се от външни обстоятелства. Беззащитно им се оставям, защото се чувствам жертва. Нямам контрол над живота си. По-късно ще се върнем отново на тази тема. За сега обаче нека си останем тук. Ох, забелязваш ли как непрекъснато се намесват мисли, които ни разсейват от тук и сега? Дори и авторитетите не са застраховани от такива мисли, пък и защо да бъдат? Само ако съм тук и сега, имам възможност да се вгледам вътре в себе си и да се запитам как стоят нещата там. И след това съзнателно мога да взема решение да си създам един по-добър, по-положителен вътрешен свят, защото ето, че стигнахме до първия важен извод. Силата на сърцето и любовта действат само тук и сега. Това може би е най-важният аспект на поръчката от сърцето. Любовта може да живее само тук и сега. Тя действа наистина само ако съзнателно сте тук и сега. Да приемем, че не съм тук и сега. Тогава голяма част от вниманието се губи на там, където в момента се лута съзнанието ми. Например, в мечти за по-добър живот или в страх от утрешния ден, или в постоянно повтарящи се мисли за